Лентовите ключове Parkside са универсален инструмент. Този ключ ще ти е от огромна полза, когато отвиваш или затягаш кръгли, гладки или чупливи винтови капачки, например при тръби, и то напълно без дръскотини. За да направиш това, постави лентата, затегни я добре и завърти в желаната посока за отвиване или завиване. Знаеш ли, че с лентовия ключ можеш лесно да отваряш дори и буркани? Просто повтаряш описаните стъпки, завърташ лентата в желаната посока и хоп, бурканът вече е отворен. Независимо за какво ще използваш този комплект лентови ключове, направи го уверено. Можеш го,